Ти слушали при баба Златка и дядо Боба? Да. Майка удобна. Якаш ли баба и деди къде ще бъдат на горчето ли? Да. Кога? Там. А като завали сняг, къде ще бъдат? На хижа здравето. Иди ми на хижа здравето, шината. Вики, искам ти да ти да дай за да ударите, дайте. Кой ти е баба? Дай, ударя. Опа! Опа! Хубаво, хубаво, дай. Тя ни топаре.